Общоизвестен факт е, че българките се славят с красотата си. Когато погледнем към музикалната сцена, често можем да объркаме родните певици с фотомодели, излезли от корицата на някое списание. Но нека не се заблуждаваме, че страхотната визия е резултат само на грим, пластични операции и диети. За да поддържат фигурата си, много от талантливите красавици се трудят здраво във фитнеса. Емблематичен пример за съчетаването на пеенето с фитнес манията е Анджи. R&B изпълнителката е фитнес модел и инструктор. Също така певицата е спечелила не един медал благодарение на съвършенно изваяното си тяло. Ани Лозанова също съчетава амплоато на певица и фитнес маняк. Стройното изтегнато тяло на певицата ни очарова както на сцената, така и в салона. Ани не крие, че прекарва много време във фитнеса, а там намира и перфектен отдушник за негативната енергия. Александра Раева пък е пример за това какъв резултат може да се постигне с добър режим. Всички виждаме огромната промяна на фигурата й, която тя постигна с много работа във фитнес салона и днес има едно от най-съблазнителните тела на родната музикална сцена. Фолк дивата Лиана също се отдаде на манията си по фитнеса. Не само, че стана инструктор, а дори издаде и DVD с упражнения, което предизвика фурор сред българските жени. Ще се радваме, ако много от тях са успели да изваят тялото си, като това на певицата. 3-4 пъти в седмицата можем да открием и Камелия. Знойната красавица запазва образа си на секс символ и в новата си професия на телевизионна водеща. Това бяха някои от българските певици, които заслужено получават овации не само за гласовете, но и за телата си. А ние оценяваме факта, че те са готови да се поизпотят, за да радват и очите ни.